започна подписването на договори между младите фермери и Държавен фонд «Земеделие» по подмярката 6.1. Голяма част от бизнес-плановете са изготвени безплатно от Националната служба за съвети в земеделието. В този смисъл потърсихме полезните съвети към фермерите от областният офис на службата в София. Подпомагането по млад фермер е в размер на 50 000 лева. Те се изплащат на два равни транша. Първият след подписването на договора с разплащателна агенция, вторият след извършена проверка от фонда. Кога и как от фонд «Земеделие» ще проверяват фермерите? По отношение на проверките в наредбата за подмярка 6.1 е заложено, че те могат да бъдат посетени на място или да им бъдат извършвани всякакви проверки през целия период на изпълнение на бизнес-плана. И в зависимост от установеното на проверките ще бъде извършено и второто плащане. В смисъл дали точно се изпълнява бизнес-плана през цялото време, а не само една конкретна проверка преди избраната крайна дата за второ плащане. В бизнес-плана младите фермери имат заложена дата за една задължителна проверка. Датата може да бъде променяна до два пъти с предварително уведомление и съответното разрешение от страна на фонда. Обаче, освен тази задължителна проверка, той трябва да бъде подготвен, че може по всяко време да бъде изненадан с такава от разплащателна агенция. Кои са задължителните дейности, които младите фермери трябва да направят в хода на изпълнение на своите 5-годишни договори? Трябва да актуализират всяка година регистрацията си по наредба 3, като земеделски стопани в съответната областна дирекция земеделие, като това трябва да се случи до 28 февруари всяка година. Много важно при изпълнение на бизнес плана е той да бъде изпълнен точно, което означава изпълнение по време и количество на няколко определени неща. Едното от тях е точно изпълнение на специфичните цели и резултати, заложени в таблица 7 на бизнес плана. Например, това може да бъде преминаване към биологично производство. Ако той е заложил тази цел, той трябва задължително до избраната дата да е сключил договор с контролиращо лице или да е увеличил размера на обработваемата площ, или ако е заложил създаване на трайни насъждения, също това да го е направил. Фермерът много точно трябва да изпълнява инвестиционните намерения, заложени в бизнес-плана в таблица 8. Ако той е заложил за определена година закупуването на даден дълготраен материален актив, той трябва да го извърши, като трябва да внимава да не го закупи от... В наредбата е посочено от роднини по права линия или по сватовство, в смисъл това много ще се следи в фонд «Земеделие». Задължителни са 150-часовите обучителни курсове, придобиването на компетенции по опазването на околната среда, както и поддържането на съответствие в стопанството. Другото, което е много важно да следи, ако е оценен по някои от критериите за получаване на точки до проекта, той да поддържа съответствие през цялото изпълнение на бизнес плана. Значи той, ако е одобрен за това, че стопанството му се развива в сектор плодове и зеленчуци или животновътство, той трябва да го спазва това през цялото време. И също така, ако е заложил увеличението, че ще бъде изцяло в тези приоритетни сектори, той да не допуска отглеждането на други култури, в друго направление, например зърнопроизводство. Ако е заложил, че изцяло ще бъде в сектор плодове и зеленчуци, то наистина увеличението му от минимум 4000 СПО трябва да бъде само в тези сектори. Всички точки в бизнес-плана трябва да се изпълняват абсолютно стриктно, припомнят от областният офис на Националната служба за съвети в земеделието в София. Ако е заложил наемането на работна ръка, да спази тези срокове и също така да заплаща задължителните трудови възнаграждения, здравни и социални осигуровки на работещите в стопанството. Ако фермерът иска да промени заложените срокове в своя бизнес план, това става само с разрешение от Държавен фонд «Земеделие». Да спазва много точно заложените срокове за саждане или засяване на културите. И ако се налага промяна в тези срокове, той да уведоми писмено фонд «Земеделие», като ще бъдат публикувани образци на
тези заявки за промяна в бизнес план, но той задължително да го направи. Другото, което трябва да знае, е, че не трябва да заменя посочените в бизнес плана култури или животни. Допустимо е замяната само на едногодишни с едногодишни култури, на трайни насаждения не, и на животни от дребен рогат добитък с други такива, да кажем овце с кози или обратното, но един вид животно да замени с друг не е допустимо. Това също, тази замяна, ако предприеме такава, пак трябва да бъде след одобрение на Държавен фонд Земеделие. Младите фермери нямат право на съдружие по време на изпълнението на договора. Всички документи след подписването на договора с фонд Земеделие, младият фермер трябва да съхранява в продължение на 5 години и половина. При какви нарушения още по изпълнението на договора, младите фермери са заплашени от санкции? Ако подаде декларации с невярно съдържание, също така не трябва да допуска назначаването на втори ръководител в стопанството, тъй като съгласно наредбата това е недопустимо. След като първият прием по подмярката 6.1 приключи още през 2015, какво е добре да знаят младите фермери, ако бъде обявен втори прием? Трябва най-вече да следят какви са критериите за оценка и да се съобразяват с тях. По възможност, ако може, да създават по-големи стопанства, а не да бъдат на минималния икономически размер от 8000 стандартен производствен обем. Хубаво е да се насочат към биологично отглеждане на продукти, тъй като там шансовете доста се повишават за одобрение. Също така да преценят възможностите си за наемането на работна ръка в стопанството, зависимост от това и да им бъде и все пак полезно и необходимо. Също така, младите хора, които имат такова образование, висше или средно с земеделска насоченост, е добре да помислят за кандидатстване по тази подмярка, тъй като шансовете им автоматично се увеличават с 10 точки за това, че те имат такова образование. Националната служба за съвети в земеделието има 26 областни офиса в страната. През 2016 година тя ще организира и над 360 изнесени приемни. Експертите изготвиха безплатно бизнес плановете на младите фермери по подмярката 6.1. Същата услуга службата ще извършва и по подмярката 6.3 – стартова помощ за развитието на малки стопанства, която трябва да бъде отворена в началото на април. И още. Одобрените млади фермери могат да разчитат изцяло на нашите консултации, да им подготвяме различни документи, да ги съветваме за спазване на различни срокове и с цел да допуснат по-малко, да не допускат грешки по време на изпълнението. Какво трябва да знаят фермерите за условията по предстоящия прием по подмярката 6.3? Няма ограничения за възрастта на кандидата. Има значение няколко важни условия. Едното е икономическия размер на стопанството. То трябва да бъде между 2000 и 7999 евро стандартен на производствен обем. Другото важно условие е, че кандидатите трябва да са получили минимум 33% от общия си доход за предходната календарна година, в случая 2015, от земеделски дейности. Също така трябва да са регистрирани земеделски стопани по наредба 3 и да притежават правно основание за използваната от тях земеделска земя или за животновъдните обекти. Т.е. те да бъдат под наем, собствени, да притежават договор за аренда, също така може. По 6.3 ще бъдат подпомагани само активни стопанства, като приоритетни ще бъдат секторите плодове и зеленчуци, биопроизводство, животновъдство и етерично-маслени култури. Финансирането е в размер на 15 000 евро, които се изплащат на два транша. Консултантските услуги, които Националната служба за съвети в земеделието ще извършва по подмярката 6.3, отново ще бъдат безплатни.